Здравейте, аз съм Никола, а това е епизод 5 на Игрите като професия. Днес ще си говорим за електронни спортове. На гости ще ни бъде една от легендите в бранша, Мартин Кадинов, но преди да преминем към същинската част, много набързо с Тодор ще отговорим на няколко зрителски въпроса. Здравей, Тодоре, как си днес? Здрасти, чудесно. На какво играеш тази седмица? На тази седмица продължавам да играя Animal Crossing. Нямам представя какво е това, но предполагам, че е вълнуващо. Първият ни въпрос е от Константин Димов, който има въпрос към тебе, Тодоре. Става въпрос за Елея. Колко време ви от нея да създадете играта? История, сюжет, гейминг, механика, левел дизайн, всичко. Поработихме малко повече, но реално процесът за разработка на играта отне около 2 години, за да излезе на пазара. 2 години е прекрасно така време, за което мога да създадеш една игра. Имайте го предвид, че не става толкова бързо. След това имаме въпрос, свързан с Unreal Engine 4, отново от Константин, който пита, окей, той е безплатен, обаче когато създадете и публикувате игра, се дължи може би някаква лицензионна такса за използване на този енджин, т.е. разработчика ще плаща на Epic нещо? Хвали повече светлина по темата? Точно така. Unreal Engine е напълно безплатен за сваляне, само трябва да си регистрирате акаунт в сайта им, сваляте лаунчера и си го инсталирате. До сега се плащаха над 3500 долара на квартър, на 3 месече се плащаха 5% от стойността на продажбите, без удръжка за различните магазини. В момента промениха съвсем наскоро условията и вече се дължат 5% над 1 милион долара печалба. Тоест, ако не стареме милионери, не дължиме нищо. Точно така, което е супер за малките създатели. Абе, някой не е ли сметнал да прави игра на 10-99 хиляди и после да пуска ново от начало? Това е готина схема по друга тема. След това имаме няколко бързи въпроса от редовният ни зрител Зунзай. Веднага с него. Така, има ли потенциал и почва за развитие на голяма българска компания тук в България, на нивото на Ubisoft, EA, Crytek? Каква инвестиция трябва, за да има подобен проект тук в България? Има, разбира се, може да стане, както се случи с тези компании, но бюджетите трябва да са доста сериозни. За AA продукт като контрол, например, са необходими около 20 милиона евро, без парите за маркетинг. А за AAA над 100 милиона. Бюджет за разработка. Европрограми за игри. Има ли такова нещо, има, да финансира? Има. Има, да. От Creative Europe. Добре, защото някакси с тия милиони ми струва сложно. Следващият му въпрос е бъдещето на физическите копия на игрите и дали ще бъдат заменени от дигиталните. Това не се ли случва вече? Случва се, да. Разкажи повече. Случва се. Дигиталните по принцип са много по-удобни за създателите на игри, защото печалбата е по-голяма при тях. За самото студио, което създава игрите, по-удобно е. Защото не трябва да става всеки път да сменяш диска в PlayStation. Аз мисля, че съм само аз това. Първо, че ми е по-евтино от PlayStation Store да купя играта, отколкото нали, в физически магазин в някои случаи. Отделно, че това въртене на диск и сменето на диска, значи не съм бил само аз. Това си е. Окей, и последен въпрос, приемем към същинската тема, а тя е развитието на, въпросът е следния, развитието на Cloud Gaming платформите. Google, Stadia, GeForce Now, PlayStation Now, xCloud. Тук докъде са стигнали разработките? Кога може да очакваме нещо да се случи? Лека по лека нещата се придвижват напред. Според мен също ще е много удобно, защото тук изобщо няма да чакаш инсталиране и даунлоудване на играта. Само я плащаш и моментално започваш да играеш. Кога да очакваме това да се случи тук в България? Повече го има. Може да си вземеш PS Now или Xbox, може да се запишеш в бетата на техния клауд сервис. Вече е тук Cloud Gaming. Но okay. Може да говорим по-сериозно в темата за конзолите. Да, нещо, което е важно да кажем е, че съвсем скоро ще имаме епизод, свързан с Next Gen конзолите, с PlayStation 5, който предстои да излезе скоро и там също ще си говорим за Cloud Gaming. Това бяха избраните от нас ваши въпроси за тази седмица. Вие продължавайте да коментирате под епизода, защото в следващия епизод един от вас ще спечели този Alcatel One S. Ще изберем най-интересната идея, готин коментар, нещо, което ни е впечатлило и смятаме, че ще допринесе в предаването, за да го обсъдим. Този страхотен телефон ще го дадем в следващия епизод. Сега минаваме към основната тема, а именно електронните спортове и начинът да изкарваме пари от тази част на индустрията.
Гостът ни в днешният епизод е бил 6 години регионален менеджер на ESL, което е една от най-големите компании в света за електронни спортове. Бил е състезател професионален, бил е менеджер, учредител на Българска федерация за електронни спортове. Представям ви Мартин Кадинов. Здравей! Здравейте! Много благодаря, че си ни на гости. Радвам се, че си тук. Как си? Какво става с теб? И добре съм, както спомена, в така промяна на професионалното поприще. 6 години бях за менедж за Югоизточна Европа в ESL. В момента имаш собствена компания за... Пак в същата сфера. Гейминг и спорт, услуги така в целия спектър, който става все по-голям и навсякъде. Първо ще помоля Тодор да разкаже някои думи за електронните спортове в световен мащаб, за цифри, за турнири, за да добиете всички представа каква е темата, за която ще говорим този брой. Ти си ни подготвил малко информация. Точно така, не съм запознат като Мартин с материята толкова добре. Той ще си разкаже на високо ниво след. Горе-долу си следа индустрията и знам някакви цифри. Да. Хубавото за електронните спортове е, че 2018 година беше преломна в тях, като циментира индустрията, като такава с печалби над 1 милиард долара годишно, което е страхотно. Като това позволи на много големи инвеститори да навлязат в спорта. Например, Робърт Крофт, който е собственик на New England Patriots, отбор от NFL, създаде Overwatch отбора с над 20 милиона долара, което е доста сериозна сума, дори в света на футбола. Като също така Riot Games поделят, че тази медия позволява много нови начини на реклами и на интеракция с потребителите, защото повечето събития се предават дигитално. Тоест не трябва хората да присъстват на мястото. А Мартина, кои са най-успешните игри в електронните спортове? Защото все пак предполагам, че една малка част от всички игри, на които ние играем, стават за това да бъдат спорт. Благодаря за въпроса, доста е важен. Едно време термин електронните спортове беше достатъчен като събирателно на всички електронни спортове, но към днешна дата с темповете на развитието и на видеогейм индустрията, игрите като култура, феномен, кошницата електронни спортове стана малка и вече трябва да виждаме какво се случва в нея. Първо има жанрове, които са популярни. Най-популярните жанрове са First Person Shooter и това са игри тип Counter-Strike и Rainbow Six, които като електронни спортове са много популярни. Съвсем наскоро, миналата седмица, Riot Games пуснаха Valorant, която е новата им игра, хибрид между Counter-Strike и Overwatch, и се очаква да бъде успешен на eSport заглавия, тъй като е направено като такова. Другия много популярен жар е MOBA, Massive Online Battle Arena игрите, които са Dota и League of Legends са най-популярните. И вече има и много други игри, но като цяло това са двата най-господстващи жанра през последните може би 10 години. Ясно. А тук сега ще разгледаме една игра, която е мобилна, тя се казва Honor of Kings. Предполагам, че както при Honor of Kings, така и при другите игри, които ти спомена, има някаква разлика дали играта е мобилна или PC, конзолна или пък те се покриват? Електронните спортове поради антропологични за гейминга причини, компютъра е най-популярната платформа и там са най-състезателните игри. Просто интеракцията чрез мишка и клавиатура е най-прецизна. Респективно позволява на състезателите да покажат най-много умения, тъй като с джойстик той не е толкова прецизен, никога не може да правиш толкова конкретни и преднамерени движения. А означава ли това, че примерно Fortnite, въпреки че това не е спорт за глава, но гледам, че едни играят с клавиатура и мишка, други играят с геймпад, примерно контрол. Има ли предимство за този, който играе с... Да. Друг контрол. Те много от игрите не са кросплатформени и хора с мишки клавиатури ги пускат с хора с това, защото това е да пуснеш като ултралека категория бокс срещу тежка категория бокс, нали? Може би ще е интересно за около 3 секунди, но това спира да бъде интересно перманентно. Разбрахте. Кажи ми, горе-долу, какви са мащабите на печалби? Какви пари се изкарват в глобален мащаб и в България? Знам, че това е много общ въпрос, но да кажем минимум. Ако кажем, че току-що си влязъл в еспортовете или пък ако си играч, който от известно време играе и вече е напреднал в еспортовете, има си отбор и ако си топ играч на топ световно ниво, ако има такива рамки, какви пари се изкарват? Въпроси за състезателите. Да, за състезателите, да. Варират много. Наскоро излезна статистика, че средната заплата, годишна заплата в League of Legends European Championships, LEC, което е най-големият турнир по League of Legends в Европа, а League of Legends е играта с най-добра e-sport екосистема като цяло, средната годишна заплата е 434 000 или долара или евро, не помна, включително има и българин, който играе там като състезател, Здравец Гълъбов се казва, Хели Санко е никнейма, има и българин, който е менеджер на един от отборите от вече
5-6 години, може би, там. Иначе, в общи линии, много игри, издатели на игри разчитат, те имат необходимост от професионално ангажирани състезатели, за да могат да организират турнири, да има шоу, да има съдържание, да се върти цялата машина. Може би долната граница на професионален геймер от около 10-15 хиляди евро на година, но стига до десетки, в някои случаи, като се тегли чертата, може би за някои специално състезатели минава десетките милиони. Десетки милиони на годишна база? Ако кажем там спонсори с всичките неща там като приходи. Единици са тези случаи, но те са, да, смислени, както примерно топ звездите в футбола са с еди каква си заплата и 25 пъти хикс от рекламни спонсори. Но един пример, един от най-популярните отбори в момента в света, който е с колосална пазарна капитализация, G2 eSports, е създаден от един от успешните League of Legends играчи. Т.е. той играе състезателно, след това създава отбор, в който играе. И в момента неговият дял, вероятно, не знам дали се публично търгува на компанията или не, но той със сигурност, неговият дял в този отбор е в милиони. В момента наблюдаваме едно видео, това са Team Liquid, това е Dota 2. Разкажи повече за това, което виждаме в момента. Това е 2017 година и това всъщност е моя личен спортист на годината за България за 2017 година. Има такава ежегодна... Тук имаме българи в този отбор. Да, момчето дясно с бялото худи, с бялото яки, който прегръща, да. Държи в момента Aegis of the Immortal. Това е наградният предмет на най-големия турнир по електронни спортове изобщо в Dota света и в всички игри доскоро беше. Реално печели най-голямото състезание, The International се казва, веднъж годишно се провежда в екосистемата. Team Liquid, неговият отбор, печели, а самия Иван стана Most Valuable Player на целия турнир. Както в баскетбол, в други спортове имаш. Какви са измеренията финансови? Ако стигнеш до тези нива, може да се каже, че изкараш повече. И само от този турнир, приходите, в смисъл, не се знае какви са отношенията между състезатели и организации, но средното с индустрията между 10-30% е ката за организацията, останалото бива разпределено между играчите. По тези изчисления са между 2-3 милиона долара на състезател, т.е. въпрос на Иван. Тази година само този турнир, само бидейки най-големия турнир, всъщност неговия брутен приход е между 2-3 милиона долара. Какво би посъветвал начинаещите играчи, които искат да навлязат в този прекрасен спорт, спортове, и какъв е пътят до големите пари? Пътя до големите пари или до успеха, както при всяко друго нещо, е фокусирана, упорита, системна работа. Най-честата грешка, аз която наблюдавам, е, че хората си мислят, че като играят, всъщност тренират. А това са две коренно различни неща. Ако някой иска да бъде успешен в нещо, трябва системно, съзнателно, целенасочено да работи по начин такъв, че да подобрява уменията си, което е различно от просто да играеш на игра по 10 часа на ден. Тоест, ако искаш да тренираш, трябва да подходиш прагматично, да си систематизираш времето, да си анализираш играта, да играш няколко часа, да анализираш няколко часа, да четеш, да гледаш друг тип съдържание и след това го правиш и го правиш постоянно. Реално пирамидата на конкуренцията е много зловеща, защото примерно League of Legends игра играна от десетки милиони хора глобално. Това естествено не всеки е с амбицията да стане професионален състезател, но никак не са и малко тези. И на фона на класическите спортове, видеоигрите са на стероиди от гледна точка на скаутинг за таланти, защото ако ти си добър футболист, не ти трябва да влезеш в една съществуваща система. Трябва да отидеш в школа, тренировки, скаутинг, договори и така нататък. А при видеоигрите играеш, добър си, дигаш ранкинг, почваш да стримваш, виждате, обаждат ти се и на другия ден си готов. Така че това, което бих препоръчал е, в смисъл, не просто един желаеш да си даде равно сметка, ще играе игра или ще работи системно. И всъщност много голяма част от хората отпадат на това мерило, защото повечето хора просто искат да играят, а не да работят. Да се забавляват. Да. Това е страхотен отговор. А трябва ли да имаш супер скъпа екипировка за 1000 лева, за да станеш проспортист? Няма да попречи, но ще попречи, ако си мислиш, че ти трябва и се фокусираш върху това, нали не се фокусираш върху важното. Трябва ти устройство, на което играеш, което е достатъчно мощно, със сигурност добър бендвит и интернет, в смисъл качествен интернет, защото без него не става. И сега, нали, с мишка за 2 лева стопче, трудно мога да стане работата, но от 30 лева нагоре за мишка, клавиатура, слушалки, със сигурност има решения, които позволяват, но наистина дисциплина е. И всъщност тук е най-голямата иллюзия, нали, че
Защото повечето хора с желание са деца и то в много голяма част, за разлика от класическите спортове, без подкрепата и без активното участие на родителите си. Mm-hmm. Защото масово родителите вече поколенчески не разбират това нещо. Ни вече повече и повече става ясно, нали, с успеха на електронните спортове и големите числа, които биват тиражирани медийно. Но често пъти родителите не разбират и едно дете на 12, 13, 14 години гледа любими си стример, гледа си турнирите, вижда как се прота, нали, мисли си, че аха, ете една стъпка и ще стане и той там ще има тази сцена. Всъщност е много сериозен и упори труд седи за това нещо. А трябват ли ти някакви специални, как да кажа, има ли талант в цялото нещо или просто усърдна работа? Тоест, има ли нещо отвътре, което примерно имаш по-добри реакции или по-дълго можеш да останеш концентриран? Какви са качествата личните, които могат да ти помогнат да си? Със сигурност общи знамената между всички успешни електронни спортисти е рефлекси. Списъл без рефлекси не може, защото колкото и тривиално да изглежда игрането на игри състезателно за човек, който всъщност не култивира у себе си малко любознание към всъщност какво точно се случва. Примерно на StarCraft, което е една от най-интензивните игри, се извършват между 300 и 600 движения в минута. Това са по между 3 и между 5 и 10 целенасочени движения всяка секунда. Тоест ти, очите ти или ушите ти възприемат информация, взимаш волево решение как да реагираш на тази информация и го правиш чрез клавиатура или мишки. Това го правиш в продължение на 20 минути средна една игра на StarCraft. Го правиш през цялото време, между 5 и 10 съзнателни интеракции на секунда. Ако бъде разгледано така, това е изключително чисто физиологично и биологично предизвикателно да можеш да го правиш. Уменията, които трябват, са рефлекс и правилният съзнателен подход към самия процес. А това ли е APM, Actions Per Minute? Защото аз игра също на StarCraft, обаче при мен е 60, не е 300 до 600. Да, да, даже еволюира, преди беше APM, сега е EPM, който е Effective Actions Per Minute. Разбрах. Защото, примерно, ако имаш паразитни движения, примерно три пъти да натиснеш Spacebar за едно и също нещо, не ти ги отчита. Колко години може да ти бъде това нещо професия? Колко години може да си активен? Тоест, а кога се започва, на колко години може да стартираш и можеш ли да играеш електронни спортове, да си състезател на 30 или на 40 или на 50? Индустрията е твърде млада, за да бъдат сложени тези рамки. От една страна има състезател като Сумейл, който Dota играч, пак същата игра, която видяхме в отбора на Evil Genius с американски отбор, който през 2016, ако не се лъжа, стана световен шампион с отбора си. Той беше тогава на 13 или на 14. Същевременно и на Fortnite, въпреки че Fortnite има състезателен елемент, но не е и спорт в класическия смисъл, пак имаше световен шампион, който е на 13 на 14 години. Включително даже скоро имаше едно момиченце, ако не се лъжа, на 11 години, което печели голям Yu-Gi-Oh! Не Pokemon Go ивент в Сингапур. А горната граница непрекъснато расте, тъй като буквално електронните спортове са феномен на 20 на години, смисъл, нали? И то даже от 10 години е така на стероиди и много бързо се развива. 12 години може би е стартовата възраст, а горната, сега ако играш Heroes of Might and Magic състезателно, каквито състезания има, там рефлекси не се изисква, така че на 60 години може би ще ти е пика. А понеже споменахме StarCraft, аз понякога гледам StarCraft 2 Replay, понякога играя дори. Има един състезател, това момиче Скарлет, което виждам, че е единственото момиче сред, така как да кажа, сред прогеймерите в StarCraft. Каква е нейната история, защото всички останали виждам там, че нали, по-малко момичета има, може би, като шампиони. Да, това е интересен феномен, е такъв един постоянно витаеща тема за равенството между половете и трябва ли да има отделни турнири за жени, защото реална сметка, нали, при футбола, където има физически дадености или при класическите спорта, които са и физически дадености. И там е очевидна необходимостта от сегментация, както и килограмовите категории. Да. А при електронните спорт това априори няма. Но въпреки това те са доминирани масово от мъже, като причината според мен за това нещо е чисто културния интерес към видеоигрите и към идеята за състезание, понеже мъжете са по-съревнователни в такъв тип неща и са играли чисто количествено повече и от по-дълго време, респективно те някакси са се установили по-трайно на това. А за Скарата е много любопитна историята. Първо, тя спечели един от много значимите турнири напоследък през 2018 година на
Пьонгянг, отварящия ден на зимните олимпийски игри в Южна Корея, което е меката на... Може би от тогава я следя ясно, просто ми направи впечатление, че е единственото момиче. Ами, за най-любопитния въпрос е, че всъщност е транссексуална. Не. Ами има... Не, чакай, момент, чакай малко. Претърпяла операция за смяна на пол и по-настоящем се самоидентифицира като... Тоест искаш да ми кажеш, че окей, аха. Любопитно е това нещо, да, защото най-знаковия смисъл, нали, точно откъдето тръгна и ти, смисъл, нали, има малко момичета, ето много успешно и, нали, така че... Любопитна е тема. Това не го очаква. Ти спомена за Иван Иванов, който е станал супер успешен играч, т.е. most valuable player на турнира. Има ли как да живееш примерно в Чирпан и да станеш добър играч в цял свят? Чирпан точно не. Да. Защо? Опитах се да бъда смешен, не ми се получи. Да, има. Реално в електронните спортове почти няма бариери. Трябва ти необходим хардуер, който за нито една PC игра не мисля, че надвишава 2000 лева с ДДС. Това, което ти е необходимо, естествено, може да се качиш и много нагоре. Трябва ти добра връзка с интернет, което едва ли струва повече от 25 лева необходимата, където и да е в България. И оттам насетне е въпрос на умение, дисциплина и на култивация на таланта, който имаш. Всяко едно друго поприще начинание. А задължително ли ти е 144 Hz монитор, за да си топ играч? Задължителен не, но нали, като във всяка една друга сфера или всеки един друг спорт, разликата между първи и последния е огромна, но разликата между първи и втори е минимална. Нали, разликата между първи и последния може да е в хиляди пъти, разликата между първи и втори обикновено е в процент максимум, защото точно този ден някой е бил малко по-добър. И колкото повече нагоре вървиш, толкова повече ти трябва да имаш предимство от всяко едно отношение, от към хардуер, от към софтуер, от спане, от хранене, от фокус и всякакъв друг тип неща. Така че за first person shooter игрите, които са по-интензивни от към опресняване и трябва да имаш по-рязка и хищна реакция, там е по-скоро необходимо такъв монитор. А като специалист, какво е състоянието на спортовете в България, електронните? И има ли големи турнири, които се провеждат тук? Големи не. В смисъл, най-значимият по-настоящем от няколко години А1 Gaming League. Те си следват своята така, на групата политиката и реализират в България. Аз съм добре запознат на другите територии, като го организирах там за тях. Също по-настоящем може би има така, грубо около 20 състезатели, които играят професионално българи. Повечето от тях са Counter-Strike. Имаме два отбора с български състезатели, които са на топ ниво, включително в Counter-Strike имаме в Complexity и в Evil Geniuses по един българин, които състезават. В Dota има два. Единият е Mind Control, в настоящия отбор му се казва Nigma. Nico Baby е другия, който играе в Alliance отбор. В League of Legends имаме. В много от спортовете присъстват българите. А чисто организационно има може би над стотина българи, които по една и друга форма работят в сферата на електронните спортове. Голяма част от тях са чужди компании. И това, което просто трябва да е отчетено за България като обективен факт и да, така здравословно, да не се самозаблуждаваме, в крайна сметка българската езикова група е от 10 милиона души. Т.е. това са малко под 7, които живеят в България, 3 милиона по света. За да имаш здрава екосистема на електронните спортове, то е функция, бизнес функция. Т.е. трябва да имаш достатъчно публика, достатъчно интерес. И реално електронните спортове имат още много дълъг път да извърват, докато има смислени стойности, регионални инициативи, защото по-скоро електронните спортове, бидейки родени в интернет, са глобален трансграничен продукт. В този смисъл, дори от гледна точка на консумация на съдържание, примерно феновете на Dota, дори да има български турнир, едва ли много от тях ще го гледат, защото просто пускат Twitch или Facebook или YouTube и си гледат световния. А добре, да, ето сега някой ни гледа в момента в една от тези игри, той е най-добър в своето си общество, бие всички, започва да стримва в Twitch или в Facebook или в YouTube. В някакъв момент някой го вижда или как става де-факто тази конверсия? Той, нали, следващата стъпка каква е? Ти стримваш, гледате, някой те забелязва или идва директно с договор, защото ти не си подаваш CV, аз искам да стана еспорт състезател.
Само един коментар. А най-добре в своето си общество каза. Примерно аз играя на игри. Да се гледа, че обществото не най-играе глобалното такова. Тоест, толкова най-добре в своето си общество, той вече ще е там. Но разбрах въпроса ти. Идеята, в смисъл, тук e-спорт има много голямо предимство, тъй като, примерно, Dota 2, да вземе за пример. Има нещо, което се нарича ранкинг. Тоест, инсталирам си Dota 2 игра, която е напълно безплатна, цъкам play и започвам да играя. Като играя, респективно, ако побеждавам, печеля точки, ако губа, губа точки. И колкото повече побеждавам, толкова повече нагоре се качвам. И от едно ниво нагоре, вече има хора, които, нали, или са просто много добри, но са такива дилетанти, луици, нямат желание да бъдат професионалисти, или има хора, които активно искат да бъдат професионалисти. Те търсят свои съотборници, с които играят. Респективно, отборите, съществуващите отбори имат скаути, които се и гледат там какво точно се случва. Така че за Dota, за League of Legends, за StarCraft, просто седиш, играеш, дигаш точки и дори и да не си активен, ще ти случат нещата. Естествено, ако си активен и следиш кои отбори, какви хора търсят, нали, следиш сцената, ти няма как да си много добър, ако не следиш сцената на играта, която играеш. Трябва да следиш играчи, състезатели, бета на играта, тъй наречената, и много фактори. Така че пътя е начертан. В смисъл, не е, примерно, няма го и тези предизвикателства от някакви гейткипери, както е в спортовете. Примерно, трябва да пишеш много тегъв договор, който ти в общи линии си продаваш бъдещето на една организация, която има право по договор да те управлява следващите 10 години. И тия неща в електронните спортове ги няма. И още един коментар тук, че издателите на игрите, в смисъл това е една колосална разлика между класическите и електронните спортове, че ако ние тук тримата извадиме 3 милиарда средно на човек, утре най-вероятно ще направим по-значимо състезание по футбол, отколкото е Шампионската лига. И никой не може да ни спре. Защото никой не притежава футбола. А при видеоигрите, те са интелектуална собственост и подлежат на авторски права. И издателя на играта има финалното мнение какво и как да се случва. А те са точно, те играят точно тази роля за буфер, да не бъдат твърде овластени отборите. Зад всеки един състезател седи огромен екип, където също има професии, в които нашите зрители могат да се реализират. Можеш ли да разкажеш повече за тях, кои са допълнително професии в електронните спорта? Да. Първо, това, което се вижда като шоу, е върха на пирамидата. Ние виждаме състезателите и тяхната игра. Но за да се случи това като шоу, нали, има много сериозна екосистема отзад. Ако махнем самите разработчици, издатели на игрите, които не са малко хора по цялата тази верига, в една e-спорт екосистема има, освен самите състезатели, има менеджери и треньори на самия отбор. Нали, като първо ниво и малка бройка. Като следваща стъпка, всеки един спорт професионален, той по същество е медиен продукт, медиен и рекламен продукт. Защото това е начинът, по който той се финансира. Тоест, трябва да има хора, които да имат интерес към темата, за да може тяхното внимание да бъде монетизирано от различни източници. Респективно, цялата палитра от хора и екипи, експертност, която е необходима за реализацията на един на една лига, на един шампионат и на един медиен продукт, както е примерно Шампионската лига по футбол или F5 лига или каквото и да е, същото нещо е и в електронните спортове. Има журналисти, маркетинг експерти, продуценти, оператори, цялото съзвездие. И всъщност много хора намират своята професионална изява именно там, защото те имат афинитет и страст към игри. И когато имат такава, те в общи линии са с предимство спрямо хора, които са просто професионалисти в дадената сфера, защото имат този афинитет и интерес, който може да бъде тяхно предимство. Много ти благодаря за този разговор. Беше изключително интересно да научим как да станем еспорт състезател. Проблем ли е това, че живеем в България и колко пари можем да изкарваме, ако сме най-добрите на една от игрите, които споменахме. Това беше всичко от нас. Оставяйте коментари под видеото. Както вече ви казах, един от вас в следващият епизод ще спечели този Alcatel One S, страхотно устройство на много достъпна цена. Във Facebook на Alcatel, което е Alcatel Mobile България, във Facebook ще видите кой е победителят. Оставете ни коментари, най-ценният и интересният като мнение или препоръка ще спечели. Това ще го разберете още следващата седмица. До тогава гледайте и предишните епизоди на Игрите като професия. Не забравяйте всеки петък в YouTube канала на HiCom. Чао-чао!